Спортното, уважаеми зрители, печели на Олд Трафорд за първи път от 1957 година. Днес го направи след гола на Съли Монтари от Дуспа в 77-та минута. Ситуация, която доведе до изгонването на влезет като почивка резервен вратар Томаш Кушчак на мястото на Едвин Ван дер Сар. Манчестър Юнайтед в последствие доигра в боя с 10 души, но денят безспорно принадлежи на отбора на Портсмут, който сътвори истински подвиг. Портсмут се класира за полуфиналите на най-старото състезание в света. Стана по-рано дума в нашето предаване, че Помпи спечели този турнир. Помпи спечели от този турнир един единствен път в своята история. Това се случи през далечната 1939 година. В студиото сме заедно с нашия гост днес, Велин Крачанов. Вили, победата на Портсмут, поне според мен, стана факт благодарение на изключително грамотните тактически действия на отбора в днешния двубой. Аз обаче бих искал да уточня двама играчи на Портсмут, Уасана Диара и Нико Кранчер. Според мен двамата бяха над всички в днешния двубой. Ти как мислиш? Абсолютно. Можем само да поздравим всички привърженици на Портсмут. Днес е исторически ден за тях и за техният отбор. Мисля, че наистина те сътвориха един подвиг с победата си над Манчестър Юнайтед като гости. Естествено, тази победа дойде доста трудно. Естествено и с голяма доза шанс. Видяхме няколко положения, които Манчестър Юнайтед пропусна. Така наречени чисти 100% положения. И както на повремето коментирахме с тебе тук, че матчът върви трудно и тежко за Манчестър Юнайтед без вкарване на гол. И че Портсмут ще опитат своя шанс на контратаки през второто повреме, когато ще бъдат подложени на масирен натиск от страна на противника. Точно това и стана. Наистина над всички днеска, освен защитата, която задължително трябва да бъде отличена, начало с Сол Кямбъл, с вратара, въобще с всичките. Силвен Дистен, аз също. Да, Силвен Дистен, абсолютно, да. Но наистина двете големи фигури, според мен, в отборът на Портсмут днеска бяха Диара и Нико Кранчер. Кранчер е едно момче, което според мен го очаква бляскаво бъдеще, ако продължава в същия този дух. Естествено, Манчестър Юнайтед сега ще бъдат много тъжни и много нещастни след това, което им се случи. Потвърди се една банална максима в футбола, че когато не вкарваш, ще получиш гол. Днеска тя е така на 100%. Виждаме едни невероятни положения, които просто по чудо не влезнаха. Но по някои пъти шанси и късмета помага. Портсмут, мисля, че извоюваха и страдаха тази победа, която ще им донесе много радост и естествено много надежди в по-нататъчното участие и на полуфиналите, защо не и на финала за турнира за купата на футболната асоциация. Като още веднъж можем да кажем, че този турнир наистина носи една своя романтика, един свой съвсем различен климат от това, което се случва в регулярното първенство и в европейските клубни турнири. А и както с тебе коментирахме по време на самия матч, тази година отбора на Юнайтед загуби досега във всички състезания, в които игра по един домакински матч. Сега остава само да го направи това и в Шампионската лига, за да може да бъде затворен пълен кръга. Мисля, че трябва да си направят някои изводи и поуки, специално хората от Манчестър Юнайтед, защото наистина те притежават един изключително силен отбор, но явно, че в последните няколко кръга, в последните няколко седмици, дори и в мачовете за Шампионската лига, те срещат изключителни трудности при отбелязване на гола, нещо, което и днеска видяхме. Определено можем да кажем, че Уейн Руни не е този Уейн Руни, който го очакват милионите привърженици на отбора и лично менеджера сър Алекс Фергюсън. Присъствието на Нани беше почти символично. Не искам да коментирам присъствието на терена и цялостните игрови действия на един наистина доказал се футболист като Пол Сколс, който абсолютно с нищо не допринесе за успеха на своя отбор. Да, Кристиано Роналдо наистина е прекрасен футболист, но и той има дни, в които просто играта не му върви. Днеска беше точно един от тези дни. Видяхме няколко пъти, сега виждаме опита специалитета си изпълнение на пряки свободни удари, но не можа и в стената. Сега изкара топката и в аут, виждаме от тук. Просто явно Манчестър Юнайтед имат проблеми с отбелязването на головете, въпреки че притежават доста добри футболисти. И мисля, че това ще бъде една от задачите на сър Алекс, да може да дигне отбора след тази загуба, защото тя наистина е доста тежка, още повече и на собствен терен, още повече и в един турнир, в който те специално имаха доста големи надежди и желания да го спечелят. Миналата година знаем много добре, че са победители в този турнир. И просто те първа предстоят доста мачове и за първенство, и затова дигат главата, продължават, живота продължава. Нищо не свършва с един загубен матч.
Сега ще има естествено обвинения на съдията. Ние знаем, че Алекс Фергюсън така е специалист по това нещо. Когато казах ви през първото по време, си да стане банален, го повтарям. Тогава, когато нещо не му изнася, това е световна практика, всички са така. Ще има претенции за дуспата. Според мен дуспата е безспорна. Да, може така да кажем. Вили, само извинявай, нека завършим темата, защото да дадем възможност на хората да гледат и мача между Рединг и Манчестър Сити. Естествено, да. Трябва да прехвърляме на тази среща, но Манчестър Юнайтед тук насетне ще се съсредоточи твоите усилия за битката в Висшата лига и в Шампионската лига. Добре, сега, уважаеми зрители, ще се прехвърлим на Амадейски стадиум, където един срещу друг в матч от Висшата лига се изправят тимовете на Рединг и Манчестър Сити, да видим дали кралските поданици ще успеят да спечелят два пъти поред в английската Висша лига от април миналата година. Дали обаче пък Манчестър Сити ще позволи това да се случи, ще разберем в следващите 90 минути. Сега приятно гледане на двубоя между Рединг и Манчестър Сити. На почивката отново ще бъдем заедно. Всяка седмица, която отминава, задачата става все по-трудна. Предстоят много важни седмици, остават 10 решителни мача. Няма менеджер в долната половина на класирането, който да спи спокойно. Вярвам, че ще бъде напрегнато от сега до края на сезона. Трябва да се фокусираме върху себе си, че не можем да се тревожим за другите около нас. Ти можеш да продължиш да се обръщаш и да гледаш през рамо, трябва да гледаш отборите пред теб. Ако си позволим да паднем по гръб и да започнем да се насъжаляваме, ще се съсипем. Ако действаме по начина, по който аз знам, тогава ще продължим и ще се измъкнем от тази неприятност. Винаги присъстващия страх от отпадане е все по-силен за отборите близо до дъното. Само 10 точки разделят последните 8 тима и наистина много от мениджърите не могат да спят спокойно. Мисля, че ако просто вършим своята работа, няма значение какво правят останалите. Смятам, че 40-те точки са като свещения грал на спасението във Висшата лига. Това си остава нашата цел и след като веднъж се доберем до тези точки, след това можем да говорим за остатъка от сезона. След 8 поредни загуби, отборът на Стив Копъл се превръщаше в един от фаворитите за отпадане. Това беше в състояние на свободно падане. Победата на Ривърсайд последната минута миналата седмица обаче изпълни състава със свежа надежда. На фона на ужасяващата серия преди това първите точки за годината бяха безценни. Мисля, че тази година раздават бутси злато за всяка победа в Премиършип. Ние знаем колко победи имаме на този етап и мисля, че всеки менеджер на отбор от дъното знае колко победи имаме. Всяка една от тях е като съкровище. Винаги съм казвал, че през цялата седмица работим, за да можем да спечелим в края, така че ако успеем, това ще бъде страхотен момент на наслада. Не ме разбирайте погрешно. Усещането наистина е великолепно и аз направих триумфален жест с ръка, но не мисля, че някоя камера го хвана. Изключително лоялен към играчите си, менеджера на Рединг знае, че някои неща трябва да се обсъждат на четири очи. Особено проблемите на отбора му в защита. Рединг допуска твърде много голове, а само Дарби е с по-лош актив в това отношение. Копъл реши да замени трима от защитната четворка, която беше на терена срещу Астън Вила. Този ход даде резултат и отбора му запази едва третата си за сезона чиста мрежа срещу Мидълсбро. Понеделника преди мача с Мидълсбро имахме матч на резервите с Астън Вила. Гледах двете защитни четворки и не можех да кажа кой отбор ще спечели. Това означаваше, че спокойно трябва да направя много промени. Аз реших да направя 4 и мисля, че повече от всичко това бе сигнал за намерение. I only chose to make, I think, four on the day, but I think it was a signal of intent more than anything else.